Днес искам да ви прочита един отказ от книгата Практикуване на силата на настоящето от Екхар Толе. Такива записи просто ни намират в даден момент и са ни точно толкова полезни, колкото ни е било необходимо. Премахнете несъзнанието. Съществено важно е да внесете повече съзнание във вашия живот, в обикновените ситуации, когато всичко върви относително гладко. По този начин силата на присъствието ви расте. То поражда енергийно поле в висока вибрационна частота във вас и около вас. Никакво несъзнание, никакъв негативизъм, никакво несъгласие или насилие не могат да навлязат в това поле и да оцелеят, също както тъмнината не може да оцелее в присъствието на светлина. Когато се научите да наблюдавате мислите и емоциите си, което е основна част от присъствието, може би ще се изненадате, когато за първи път осъзнаете фоновото статично напрежение на обикновеното несъзнание и осъзнаете колко рядко, ако въобще се случва, се чувствате наистина удобно вътре в себе си. Наблюдавайте многото начини, по които дискомфортът, недоволството и напрежението възникват във вас чрез излишно съдене, съпротива срещу това, което е и отричане на настоящето. Всичко несъзнателно изчезва, когато светлината на съзнанието попадне върху него. Създайте си навик да контролирате вашето психическо и емоционално състояние чрез самонаблюдение. Спокоен ли съм в този момент? Е въпрос, който е добре да си задавате често. Можете също да запитате: Какво става в мен в този момент? Поне се поинтересувайте от това, което става вътре, толкова колкото и от случващото се извън вас. Ако сложите в ред вътрешното, външното ще си дойде на мястото. Първичната действителност е вътре, вторичната действителност е отвън. Но не отговаряйте веднага на тези въпроси. Насочете вниманието навътре. Вгледайте се в себе си. Какви мисли ражда вашият ум? Какво чувствате? Насочете вниманието си към тялото. Има ли в него някакво напрежение? Веднъж, щом установите, че има ниско ниво на дискомфорт, фоново статично напрежение, вижте по какъв начин избягвате живота, съпротивлявате се или го отричате, отричайки настоящето. Има много начини, по които хората несъзнателно се съпротивляват на настоящия момент. С практиката, умението ви да се самонаблюдавате, да следите вътрешното си състояние, се усъвършенства. Където и да сте, бъдете изцяло там. Стресирани ли сте? Толкова ли сте заети да достигнете до бъдещето, че настоящето е сведено до средство по пътя към него? Стресът е причинен от това, че сте тук, а искате да бъдете там. Намирате се в настоящето, но искате да сте в бъдещето. Това раздвоение ви разкъсва вътрешно. Заема ли миналото голяма част от вашето внимание? Често ли говорите и мислите за него? Било то позитивно или негативно? За големите неща, които сте постигнали, приключенията и преживяванията ви или как сте станали жертва и какви ужасни неща са ви причинили или може би какво вие сте причинили на някой друг вашите мисловни процеси създават ли вина, гордост, недоволство, гняв, съжаление или самосъжаление значи не само подсилвате фалшиво себеусещане, но и допринасяте за стареенето на тялото ви, като натрупвате минало в психиката си Проверете го сами, като наблюдавате околните, които са подчертано склонни да се вкопчват в миналото. Погребвайте миналото всеки миг. То не ви е нужно. Прибягвайте до него, само когато е абсолютно свързано с настоящето. Почувствайте силата на момента и пълнотата на битието. Почувствайте своето присъствие. Тревожни ли сте? Често ли си мислите, какво ще стане, ако? Идентифицирате се с ума си, който се проектира в въображаема бъдеща ситуация и създава страх. Няма как да се справите с такава ситуация, защото тя не съществува. Тя е мисловен фантом. Можете да прекратите тази лудост, която разяжда здравето и живота ви, просто като признаете настоящия момент. Осъзнайте дишането си. Почувствайте как въздухът влиза и излиза от тялото. Почувствайте вътрешното енергийно поле. Всичко, с което имате да се справите и преодолявате в реалния живот, не във въображаемите проекции, е този момент. Запитайте се какъв проблем имате точно сега, не следващата година, не утре, не след 5 минути. Какво не е наред в този момент винаги можете да се справите с настоящето, но никога с бъдещето. А и не е необходимо отговорът, силата, правилното действие или средство ще дойде, когато ви потрябва нито по-рано, нито по-късно. Имате ли навик да чакате? Колко от живота си прекарвате в чакане? Това, което наричам чакане на дребно, е чакането на опашка в пощата, в пътно задръстване, на летището или да чакаш нечие пристигане, да чакаш края на работния ден и така нататък. Чакане на едро е очакването на следващата вакансия, на по-добра работа, децата да пораснат, да дойде истинската любов, успехът, парите, да станете значими или просветлени. Нерядко хората прекарват целия си живот, чакайки да започнат да живеят. Чакането е състояние на ума. В основата си то означава, че искате бъдещето, а не искате настоящето. Не искате това, което имате. Искате нещо, което нямате. С всяко чакане, несъзнателно създавате вътрешен конфликт между вашето тук и сега, където не искате да бъдете и проектираното бъдеще, където искате да бъдете. Това значително влушава качеството на живота ви, като ви кара да губите настоящето. Например, много хора очакват благосъстояние. Това не може да се случи в бъдещето. Когато почитате, признавате и напълно приемате сегашната си действителност, къде сте, кои сте, какво вършите точно сега, когато изцяло приемете това, което имате, вие сте благодарни за Него, благодарни за това, което е, благодарни за Битието. Благодарност за настоящия момент и пълнота на живота сега, това е истинско благополучие. То не може да дойде в бъдещето. С времето то може да се прояви по различни начини за вас. Ако сте недоволни от това, което имате, или дори разочаровани или ядосани заради сегашен недоимък, това може да ви мотивира да забогатеете. Но дори наистина да направите милиони, ще продължите да изпитвате вътрешна липса и дълбоко в себе си ще се чувствате неосъществени. Можете да изживявате нови и вълнуващи неща, които парите могат да купят, но те ще идват и ще си отиват и винаги ще ви оставят с усещането за празнота и нужда от още физическо или психическо задоволяване. Няма да обитавате в битието и да чувствате пълнотата на живота в настоящето. Единственото истинско благополучие. Откажете се от като състояние на ума. Когато се уловите да спите в очакване, отърсете се от него. Елате в настоящия момент. Просто бъдете и се радвайте на това. Ако присъствате, никога няма да имате нужда да чакате каквото и да било. Така че, когато следващия път някой ви каже Съжалявам, че ви накарах да чакате, можете да отговорите Няма нищо. Аз не чаках. Просто стоях тук и се забавлявах. Радвах се на себе си. Има само няколко обичайни стратегии на ума за отричане на настоящия момент. Които са част от обикновеното несъзнание. Те лесно се изпускат от поглед, защото са до голяма степен част от нормалния живот, фоновото статично напрежение на непрекъснатото недоволство. Но колкото повече практикувате наблюдаване на вътрешното си психо-емоционално състояние, толкова по-лесно ще усещате кога сте попаднали в клопката на миналото или бъдещето, т.е. на несъзнанието. И ще се събудите от съня на времето в настоящето. Но внимавайте! Фалшивото, нещастно аз, основано на отъждествяване с ума, се подхранва от времето. То знае, че за него настоящият момент е смърт. И за това се чувства силно застрашено. То ще направи всичко по силите си, за да ви измъкне от него. Ще се опита да ви задържи в клопката на времето. В определен смисъл, състоянието на присъствие може да се сравни с чакане. Това е качествено различен вид чакане, което изисква вашето пълно съзнание. Нещо може да се случи във всеки момент, и ако не сте абсолютно будни, абсолютно спокойни, ще го пропуснете. В това състояние цялото ви внимание е в настоящето. Не е останало внимание за мечтаене, мислене, спомняне, очакване. В него няма напрежение, няма страх, само будно присъствие. Вие присъствате с цялото си същество, с всяка клетка на вашето тяло. В това състояние вашето аз, което има минало и бъдеще, личността, ако така ви харесва, вече почти го няма. И все пак нищо ценно не е изгубено, вие сте същностно себе си. Всъщност сте повече себе си, отколкото някога изобщо сте били. Или по-точно, сега сте наистина себе си. Миналото не може да оцелее във вашето присъствие. Това, което е нужно да знаете за несъзнателното си минало, предизвикателствата на настоящето, ще го извадят наяве. Ако се ровите в миналото, то ще се превърне в бездънна яма. Винаги ще има още. Може би си мислите, че е нужно повече време, за да разберете миналото или да се освободите от него. С други думи, бъдещето рано или късно ще ви освободи от миналото. Това е заблуда. Само настоящето може да ви освободи от миналото. Времето не може да ви освободи от времето. Достигнете силата на настоящето. Това е ключът. Силата на настоящето не е нищо друго, освен силата на вашето присъствие. Вашето съзнание е освободено от мисловните форми. Така че справете се с миналото на нивото на настоящето. Колкото повече внимание отдавате на миналото, толкова повече енергия вливате в него и става по-вероятно да извлечете от него своята самоличност. Не ме разбирайте погрешно. Вниманието е важно. Но не към миналото като минало. Отдайте вниманието си на настоящето, на поведението си, на реакциите, настроенията, мислите, емоциите, страховете и желанията, които се проявяват в настоящето. Това е миналото във вас. Ако можете да присъствате достатъчно, за да наблюдавате всички тези неща, некритично или анализирайки, без да съдите, тогава вие се справяте с миналото и го разпръсквате чрез силата на присъствието си. Не можете да намерите себе си, потапяйки се в миналото. Ще намерите себе си, идвайки в настоящето.